Здравейте! Аз съм Любомира Любенова, част от екипа на Media Start. А вие сте с нашия видеоблог и днес ще си поговорим за цената на една видеопродукция и кои са факторите, които я определят. Въпросът, който срещаме най-често от нашите клиенти е колко ще ми струва. Тоест те харесват идеята, харесват начина, по който би изглеждал техния бранд чрез видео, но основният въпрос си остава колко ще ми струва. Има три основни фактора, които задължително определят цената и в зависимост от това как комбинирате тези три фактора, това определя качеството, съответно и цената на вашето видео. Фактор номер едно, това са хората, които стоят зад вашата видеопродукция. Професионалисти ли са? Какъв опит имат? Достатъчно добре ли са въвлечени в маркетинга, познават ли пазара, познават ли вашият продукт, защото тук не се изисква просто хора, които знаят как се прави видео, а хора и които познават много добре маркетинговата среда, в която се намирате вие. Така че, ако искате високо качество продукция, то ще ви трябва доста добри професионалисти, които да я реализират. Вторият фактор, който определя цената, това е времето. Периодът на подготовка трябва да е значително по-дълъг от периода на самата реализация. Защо? Защото подготовката определя качеството. В подготовката се обсъждат всичките детайли, обсъждат се локациите, обсъждат се хората, които ще участват в видеото, кадър по кадър, с екипа, с клиента. Тоест има много процеси, които текат подводно или в бекграунда, преди да се стигне до самият първи снимачен ден. Така че, ако екипът, който сте избрали, е склонен да отдели достатъчно време за подготовка, то може да очаквате едно висококачествено видео. Третият фактор обаче, който изключително много влияе на цената, е техниката. С каква техника се снима и с каква техника се монтира. Има ли всички допълнителни съоръжения, които е нужно да има една камера, за да постигнете въздействащи кадри, как сте с осветлението и всички тези детайли. Ако тази техника я има в широкия и спектър и наистина може да заснемете спокойно, с богата техника, то и видеото естествено, че ще е по-скъпо струващо. Така че представете си тези три фактора като един пъзел. Хора, техника и време. Как ще ги обедините, зависи от вас. И именно начинът, по който тези три фактора ще се сработят помежду си, ще оформи и качеството и цената на вашето видео. Ще продължаваме да говорим за видеомаркетинг и за цената на една видеопродукция, затова пък вие продължавайте да ни следите в нашия видеоблог.